Матей, 4 глава. Тогава Исус беше отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушаван от дявола. И след като пости 40 дни и 40 нощи, най-после огладня, и тъй изкусителят дойде и му каза: «Ако си Божий син, заповядай тези камъни да станат хлябове». А той в отговор каза: «Писано е, не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста». Тогава дяволът го заведе в святият град, постави го на крилото на храма и му каза: «Ако си Божий син, хвърли се долу, защото е писано: ще заповяда на ангелите се за тебе и на ръце ще те вдигат, да не би да удариш о камък ногата си». Исус му рече: «Писано е още: да не изпитваш Господа твоя Бог». Пак го заведе дяволът на една много висока планина, показа му всичките царства на света и тяхната слава и му каза: «Всичко това ще ти дам, ако паднеш да ми се поклониш». Тогава Исус му каза: «Махни се, Сатана, защото е писано: на Господа твоя Бог да се покланяш и само на Него да служиш». Тогава дяволът го остави и ето, ангели дойдоха и му прислужваха. А когато чу Исус, че Йоан бил предаден на властта, оттегли се в Галилея. И като напусна Назарет, дойде и се засели в Капернаум край езерото, в Заволоновите и Нефталимовите предели, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: «Заволоновата земя и Нефталимовата земя, край езерото, отвъд Йордан, езическа Галилея, народът, който седеше в тъмнина, видя голяма светлина, и на онези, които седяха в страната на мрачната сянка, на тях изгря светлина». От тогава Исус започна да проповядва, казвайки: «Покайте се, защото наближи Небесното царство». И като ходеше край Галилейското езеро, видя двамата братя, Симон, наречен Петър, и брат му Андрей, че хвърлят мрежа в езерото, понеже бяха рибари. И казва им: «Вървете след мене, и аз ще ви направя ловци на човеци». И те веднага оставиха мрежите и отидоха след него. И като отмина оттам, видя други двама братя, Яков Зеведеев и брат му Йоан, че кърпят мрежите си в ладията с баща си Зеведей, и ги повика. И те на часа оставиха ладията и баща си и отидоха след него. Тогава Исус хореше по цяла Галилея и получаваше в синагогите им и проповядваше благовестието на царството, като изцеляваше всякаква болест и всякаква немощ сред народа. И разнесе се слух за него по цяла Сирия, и довеждаха при него всички болни и страдащи от разни болести и мъки, хванати от бяс, епилептици и парализирани, и ги изцели. И след него вървяха големи множества от Галилея и Дикапол, от Ерусалим и Юдея и оттатък Йордан.